Отборът на Ботев Пловдив направи първата си тренировка след края на вълнуващата седмица, в която възпитаниците на Петър Пенчев с победи над Локомотив Пловдив и ЦСКА успяха да си извоюват място сред първите 6 отбора за заключителния етап от първенството. В сряда сутрин канарчетата започнаха подготовката си за гостуването на Лудогорец, с което Ботев ще стартира участието си в плейофите на шампионата. Поради наказание, двубоя в Разград пропуска Милен Гамаков. Авторът на първия гол в мача с ЦСКА бе наказан за една среща от дисциплинарната комисия за натрупани жълти картони. За сметка на това, за сблъсъка с лидера в А група, в жълточерните редици, също след изтърпяна санкция, се завръщат Мариан Огнянов и Цветелин Чунчуков. Днешната си тренировка Ботев проведе в пълен състав, като на облекчен режим се подготвяха единствено играчите, взели участие в срещата на дублиращия отбор срещу ЦСКА. Заедно с тима в загрявката се включи дори лекуващият травма Алекс Колев. 23-годишният нападател продължава възстановяването си от операция на коляното неотлъчно до своите съотборници. Програмата на Ботев за следващите 3 дни включва по едно занимание дневно на базата в Коматело. В събота след обед канарчетата потеглят за Разград, където в неделя от 13 часа излизат срещу Лудогорец в двубой от 23-я и първи от плейофите кръг в първенството.